Идеме се в Априлци, на края на градчето е Девическия манастир Света Троица. Място, което се посещава от туристи и е задължително да бъде видяно, когато се дойде в този манастир. Част от историята, правен 1630 година, новоселските първенци Петър Балджи и така нататък. Ще опитаме да влезем вътре и да погледнем за какво става дума. Манастирите винаги са интересно място. Алекс ще ни разкаже нещо повече. Ама като прочете, не бъде днес. Колко басни прочете, Алекс, днес? После ще четем. Това е Девически манастир Света Троица. Надявам се да бъде интересен за посещение. Църквата, манастира, сгради.